Слизайте! Първо ви представяме Владо Кучето, познат като бившия шампион на AWM. Така? Давай, Владо! И сега Владо шлема! Шлема и сега! Почвайте да се видите! Всичко да не? На двадцетата и помним беше елиминиран на двадцетата! Но се хвана! Не, двата му кака, хвите елиминиран! Туш да елиминиран, само двата останаха! Последните два трябва да бъде речено с туш! Всички знаят елиминиране на двадцетата му състояние за туш! Сега малко за туш едно повдигане! О, няма се да. О, какъв падак си с място, дами господа! Брой! Едно повдигане! Повдигане, но не забравяйте последните двама трябва да бъде решено с туш, не с хвърляне на двъжетата, както предишните. Кой ще бъде претенец номер 1 за титлата? О, да, той се качва на най-горното въже. О, но няма никой къщи. Няма никой къщи. И опитът туш. Направете ли! Едно! Две! Победител! О, сега така на Владо! Но не! Владо е победител! Владо! Всички видяхме как на двамата бяха приковани на сите, така че има двама победители. Двамата ще отидат на главния матч. Това ще бъде труден матч с елиминации. Но Владо предаде. Това може би ще направи педигри на Кучето. Ще направи педигри. О, педигри! Кой ще бъде шампион? Владо шлема! Владо Кучето или дама да ще защити титлата си? Кой? Вижте Владо Кучето! So, you think you're untouchable? Yeah. Word life. This is basic thugonomics. This is basic. Какво направи? Има ли някакво?
O, dam Sławku wciega. Pizza. Właśnie. I to go zachypa. Oj, morta! Opatrz od Zary! I poro turbotel miren. Ковчега. Ей, там... О, това беше много тъмно. Направо мръвката му. Но... О, няма никой ковчега. Но друг ще влезе. О, той влиза сам. Но какво му стърчи? Ти духа е. О! Няма никой. Ето го, идвай то, утре го, с една маратонка.